Здравейте всички, които гледате. Аз съм Killer Pro и тук, т.е. аз съм Сортив и тук сме с ваксания PC957 и това е един бот. Както виждате, сега тук, това са моите абонати Deadlocks. Тя осъзнава, че е шут, че е вкарана в ролята си на шут, че винаги където и да отиде, в която и да е телевизия, тя ще бъде в този образ вкарана. Тя няма нищо против това. Аз вече не съм с тази картинка, само на мен ми се е бъднало. Обаче другите да не искат да се самочувстват, защото ти по този начин се асоциираш с нея. Значи и ти можеш да си такъв шут. Значи и в един момент и ти си от този отбор. И ти искаш да те гледат на сериозно. Тия, които са обект на пазара. Добре, да има самочувствие при положение, че тя е била вътре през всички момичета, които са били претендентки за короната мис България. Например, сега какво ви казвам? А ако то ще им път не пише Ара да ме да преча по някакъв начин ще го бъде. Така, YouTube. Да го напише ли Ара на Макъл твой сервер? Да, знам. Аз му написах Ара на Макъл само. Това беше за мен шатото. Ако не да, ще писаш за коментарите и чао.